В курортен комплекс Боровец завърши държавният военен шампионат по ски за 2024 година. Това е първият шампионат от спортния календар на Министерството на отбраната за 2024 година, като участие в него взеха над 110 състезатели от 11 отбора. Домакин на проявата беше Центърът за специализирана подготовка на летателният състав на военно-въздушните сили. В комплексното класиране отборно мъже шампион стана тимът на военно-въздушните сили с 14 точки, втория съставът на съвместното командване на специалните операции с 12 точки, а трети сухопътни войски с 11 точки. В комплексното класиране отборно жени златото грабна съставът на съвместното командване на специалните операции с 14 точки, вторият тимът на военно-въздушните сили с 12, а трети остана отборът на Министерството на отбраната с 11 точки. Призьорите бяха наградени от началника на отдел подготовка в командването на военно-въздушните сили, полковник Николай Тушев, който и закри шампионата. Завърши държавния военен шампионат по ски. Искам да благодаря на всички за участието, за дисциплината, за добрите резултати. Искам да ви пожелая още много успехи. Живи и здрави да сте. Другата година ще ви очакваме отново тук. Виждате, че със всяка година ставате по-добри. Дай Боже така да продължава и нататъка. Пожелавам ви днес приятно пътуване, да е безопасно и да могат да се преберете живи и здрави. Ето и оценката за шампионата от главният ръководител на първенствата, полковник Венелин Дерибеев. Полковник Дерибеев, завърши първият шампионат от календара на Министерството на отбраната за 2024 година. Четворен шампионат, вашата оценка? Шампионата премина при изключително тежки условия, но като ръководител на шампионата бих искал да изкажа своето задоволство от показаното от състезателите. Радостен съм, че няма никакви инциденти и подготовката на всеки един от отборите показа своите резултати, за което сме така изключително доволни. Кой е следващият шампионат от календар на Министерството? Следващия шампионат, който следва, е държавния военен шампионат по дуелна и щафетна стрелба, който ще се проведе в Стара Загора. За военния телевизионен канал от държавният военен шампионат по ски Боровец 2024 година Добрин Иванов и Борислав Василев.